السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В света за събранията има различни видове събрания има, или за различните събрания има различните цели. Някои събрания са където за материалните неща говорят помежду си и вземат съвет дали тези съвети са за властта или за политиците, те да посветят един на друг, или за търговията, те да имат такива събрания, или за спорт, или за игрите да има тези събрания, или има и такива знания за събранието за знанията. Те правят комисии там. Хората се събират и мислят за тези събрания. Тези всичките събрания и комисии, те сядат и се събират само за материални неща, за Бога и за доволството на Бога, или да получават близостта на Бога. Тези събрания не са за такива цели. Ако за доброто за хората има за някои събрание, те се събират и се мислят. Те също само има за светските неща. Бог да се радва. Те нямат такъв цел в своите събрания, но има и такива събрания, които са само за религията, за целите за религията, които само за това да призоват името на Бога. Те събрания, където правят програми за доброто за човечеството или за развитието в духовността, да мислят нещата за това, или онези хора, които участват в такива събрания, те се събират само Бог да се радва от тях, за това те участват. Цели за такива събрания е само, че ние каквото ще вършим,
каквото ще правим програма и програмите за събранията, каквито ще станат, техния цел е само да получаваме радостта на Бога и да нямат лошите неща там, такива събрания, които Бог ги харесва. И резултати от такива събрания има в този живот. И за участващите в такива събрания Бог ще ги награждава в следващия живот. Затова работата за един вярващ е, че дали това е събранието с неговото семейство, с жена и деца или извън къщата, той винаги трябва да опитва, че ние как ще получаваме радостта на Бога и как ще увеличаваме нашата духовност. Как ще поправим състоянието на своето състояние и за другите вярващи. Един вярващ, ако участва в светско събрание, той също хвали на Бога там. Вършейки светските неща, той пази себе си от лошите неща. Ако неговото сърце върши светските неща, но той не забрави за съпоменаването на Бога и за неговата хвала. За светските събрания измама и за те не говорят да вземат правата на другите. Те не говорят за тези неща в светските събрания също. Както в нашето сегашно време има в събранията на светските политиците хора, от страх от Бога. Те гледат, че да имат страх от Бога. И това има изискване от един вярващ, че винаги той трябва да тези неща да бъдат пред него в Корана. Също Бог, който заповядва, Бог заповядва на вярващите за събранията. Той казва, че да няма се карат от развод и от греховете и където да няма подчинение да пазят от себе си и да винаги подчиняват на пророка. Такива събрания трябва да бъдат от вярващите. Сега събранията на мусулманите са против такива неща и те са такива събрания, които ги спират от развитието. Бог казва в Корана: онези хора, които вярвате, когато вземете съвет от един на друг, тогава да не говорите за неподчинението на пророка и за греховете, но винаги да говорите за добрините и да се боите от Бога. Един ден ще се събирате пред Него. Ще бъдете събирани пред Него, но както ви казах, че мусулманите забравиха този заповед на Бога. Раздор между себе си е сега съвършено раздор, но Бог дава знак на вярващите, че рахмау бейнахум, че помежду си те обичат един на друг, но
Ние се гледаме тук такова положение, че както Бог казва за невярващите за тях, каза кулубухум шатта, че техните сърца са не са единни, те са разделени. Помежду си, когато вземат светите и с другите също, когато съкрито правят договори и те не подчиняват на пророка и на Бога и са далеч от Бога, на страха на Бога, те нямат никакъв страх от Бога. Бог казва, че да се боите от Бога, пред Него ще бъдете представени един ден. Там парите, имотите и властите и там няма да помагат тези неща пред Бога. Някоя сила и когато човек не подчинява на пророка и на неговия и на Бога и няма страх от Бога, те няма да помагат на него. И истина това, че онези хора, които работят само за светските неща и вървят само след светските неща, то е тяхната неграмотност. Това показва, че те нямат доверие и в Бога и вярата в Бога. И ако те имат малко вяра в Бога, тогава всичките мусулмани и няма да сте такава състояние на мусулманите и на политиците, които днес гледаме, и нито на ходжите да станат такива, които днес гледаме, но в нашата епоха това е нашето задължение, че ние от всичките такива мисли трябва да пречистваме от тях и да имаме страх от Бога и да станем богобоязливи. Там също, които имат връзка с такива хора, които не са ахмади мусулмани, които са не ахмади мусулмани, колкото има възможността в околността си, те трябва да посъветват на мусулманите, колкото възможно за тях, че вашето това положение не само вие ще станете роби на другите народи, но също ще получавате наказанието от Бога. Този светските неща, които вие вървете след тях, те ще изчезват от вас. И религията вие преди изоставихте. Затова сега е времето да имате страх от Бога и да станете богобоязливи. Иначе всичко ще изчезне от вашите ръце. В такива събрания, където те посветват един на друг, има едно събрание в УНО. Там беше едно събрание преди няколко дни. Там беше речта на президента на Америка. В писатели от Западния съвет, които пишат, те също написаха, че от този реч няма да има мир, ще има раздор и ще има повече разногласия. Те написаха ясно, че може би този реч Сауди Араб и няколко други държави ще се радват, но този реч беше за война и хората, човечеството ще отчаива от този реч. Затова властите на мусулманите трябва да гледат заповедите на Бога и трябва да пазят себе си от раздор и разногласия и войни. Но каквото става в света, аз говорих за обикновените мусулмани, но ние трябва да гледаме за себе си също. Винаги трябва да помним, че дявол няма да потърпи, че той да гледа, че джамаат ще има развитие. Дявол, както той има природа,
в нас той ще прави разногласия и той ще опитва ние да имаме раздор. Онези хора, които се събират и в локалните места или за града, или за системата на джамата, или за говорят за системата на държавата, за джамата, тези хора понякога наистина те имат такива дяволски мисли. Работата на дявола е, че той винаги с милост приближава и напада на човечеството. И в такива събрания участват такива хора, които те не са против на системата на джамата, но те имат болка за джамата. Те мислят, че този човек, който прави раздор, той не мислят, че той не прави раздор, който с милостта говори с джамата, казва, че той наистина казва истина. И така трябва да поправим нещата. Но ако има нужда там за поправянето, тогава в държавата за дължените хора и до халифа трябва да пристига това нещо. И след това да говорят тези неща в такива различни събрания, в такава състояние и положение, че те говорят такива неща, които са много важни. И хората те говорят само за болка за джамата, това не е добро нещо. И това е грях. И това е неподчинението на пророка. И този е знак, че те са далеч от страха на Бога. От такива събрания Бог казва, те да бъдат предупредени от такива събрания, да пазят в себе си. Ако има обвиняват на някои дръжни хора, те трябва да казват на центъра или да казват на халифа. Тогава свърши работата на членовете на джамата. Сега започва работата на халифа, че той как ще гледа тези нещата и как ще решава тези неща. Но всичките трябва да се молят, всеки Ахмади, с болка трябва да се молят, че Бог да премахне всичките грехове от джамата и такива хора трябва да дава на джамата, които ще бъдат богобоязливи и ще вървят към Бога. И всеки трябва да помни това важно нещо. Както Бог дава развитие на джамата, дявол ще върши своята работа. Дявол от първия ден пред Бога той каза и той е взел решение, позволение, че той ще измами на вярващите. Противниците на Ахмадия джамат, където те правят такива неща, които са ясно правят програмите срещу джамата, там също по името на милостта и обич на обикновените Ахмади, и които имат слаба вяра, те ги вземат помощта им. И затова всеки Ахмади трябва да стане предупреден. Нека джамат да пази на джамат, Бог да пази на джамата от всичките измами вътре и от навън. И само да участваме в такива събрания, където има радост на Бога, а не там, където има измама и където няма страх от Бога, където хората не подчиняват на пророка. Такива събрания. За различните вида за събранията и състоянията на пророк саллалаху алейхи ва саллям, той е посветил на нас и неговия истинския слуга, обещания Масия алейхи ва саллям. Той също казал думите за тези неща. Те ще ги представя пред вас, разказвайки тези неща, че как трябва да е събранието за един вярващ. Ако няма това негово събрание така, както трябва да бъде от един вярващ, тогава както трябва да реагира.
обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че нашата вяра е това и това трябва да бъде пътя на един вярващ, че когато говори, трябва да говори напълно, иначе той трябва да мълчи. Когато гледате, че в някой събрание някой подиграва с името на Бога и неговия пророк, или да изоставяте това събрание, или да дадете пълния отговор. Само две неща има. Няма трето нещо, ако той е истинския вярващ. Или отговор, или да изостави, мълчайки да изостави това събрание. Трето нещо има измама, че да остане там и да казва да с другите и с скрито да казва своята вяра и да седне там и от страх да казва да, както те казват, и с малките скрития глас да казва не, това трябва да бъде така, това трябва да бъде така, да не казва с ясните думи. Бог каза, че това е измама. Това не е пътя на един вярващ. Това е работата на един вярващ в такава събрание, където хората се подиграват с религията, или където правят програми срещу религията, или скрито да говорят такива неща, където те правят съмнения в сърцата. Вярващ трябва да бъде така, че ако някой на Бога и на неговия пророк или на неговия джамат и някой говори срещу системата на джамата, там трябва да отговори с строг начин и да казва, че ако вие както мислите тези неща са правилни, тогава трябва да казвате на системата и на халифа. Но скрито да говорите така, това не е позволено. Такива събрания, ако човек ще остане там и с скрития език не дава отговор, ясни думи, това пророк саллалаху алейхи ва саллям каза и обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че това е нифак, че това е измами. И един вярващ трябва да пази от такава измама. И в връзка с религията и с връзката с религията, той трябва да показва, че той е с системата. Или да дадете с ясните думи строг отговор, или да оставите това събрание. Това е Бог каза. И пророк саллалаху алейхи ва саллям с ясни думи каза тези неща. В една традиция пише, че един последовател, той отиде при пророк саллалаху алейхи ва саллям и каза, че о моя пророк, посветвайте на мен. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да се бои, да имаш страх от Бога, и когато ти в събранието на някой народ, и ако те говорят както за добрините, тогава да седнеш там и не говорят за греховете, тогава изостави там. Но ако те говорят такива неща, на които ти не харесваш, тогава трябва да изоставиш това събрание. Той също обясни това, че какво събрание един вярващ не трябва да харесва, а не само, че той не говорят за тези неща, които ти не харесваш, но такива неща, които са против за системата и за джамата, да изоставиш такава събрание. И както ви казах преди, че какво събрание трябва да е, в една традиция пише, че Абдулла бин Абас казва, че един човек питал пророк саллалаху алейхи ва саллям, ние при какви хора трябва да сядаме? Пророк саллалаху алейхи ва саллям отговорил, че ти трябва да седнеш при такава събрание, където ти, ако ги гледаш, да помниш на Бога и където увеличава твоето знание за религията и където гледаш делата им и да ти да помниш за следващия живот.
Тогава това е заповед на Корана и на пророк, че един вярващ трябва да седне в такива събрания. Такива събрания, където хората говорят за Бога, където говорят за величост, да религия за да стане велик и където да разпространяват знанието за религията. Сега в нашата епоха за проповед е важно за всеки Ахмади, трябва да има знание за религията. Тези неща са важни и тези неща също са важни за следващия живот. Човек се обръщат внимание тези неща, вниманието на човека към това, а не само светските неща са всичките съвършени. Парите за този живот и луксоз е нищожно. Но истината е това, че човек един вярващ да се обръща към радостта на Бога. Една традиция, където пише, че такива събрания, че където не говоря за Бога, такива събрания един вярващ не трябва да харесва. Той трябва да изостави веднага такива събрания. Ако ние ще обръщаме внимание към тогава, нашите големи, нашите млади ще бъдат пазени от много грехове и ще пазени от много изпитания. Събранията за има друг вид на младите, където младите участват, които са по името на само за името на фан, че това няколко за положението в западния свет. Нашите момчета, също младите хора участват в такива събрания. Един млад вярващ трябва винаги да помни. Ние трябва да пазим нашия живот от такива събрания. Има граници, трябва да останем в тези граници. Има и в джамата такива случаи, че заради няколко такива лоши събрания нашите млади и когато те стават млади, те вършат такива неща, които дават вреда на другите и дават вреда на съседите или на някой пътник, или дават вреда на някой човек безмислейки. И когато хората знаят, че той е член на джамата, тогава хората опитняват на джамата. Затова родителите да гледат, че в какви събрания участват техните деца и какви приятели те имат. И нашите младите момчета и момичета, а да не отиват, да не участват в такива лоши събрания. И в къщите трябва да има малки такива чисти събрания, които да възпитават на децата и да са много добри събрания. И така и пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място каза, когато някой народ рецитират Корана в джамията и когато те говорят за религията, то Бог ги благослови със спокойствие и той прави сянка със своята милост над тях. И тогава ангелите на Бога ги вземат със своите крила. И в джамата има такива много събрания в света навсякъде, че джамати правят събранията и малки събрания те правят. В тях има такива програми, които са за възпитанието, за знанието и да се упоменаването на Бога. Има днес тук има събранието за жените за Великобритания. Жените трябва да помнят, че повече от техните програми да бъдат за религията и за знанието. И участващите жени също трябва да помнят, че те не участват за някакви игри. Те трябва да изпълняват целта за своето събрание и постоянно
да правят такива събрания, където има да говори за религията и за знанието. Ако няма програма в системата, но пак сядайки помежду си да не говорят за материалните неща, те да говорят за добрите неща и да пазят от такива неща, които са лоши, и да не харчат своето време за такива лоши неща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място каза, че онези хора, които участват в някакво събрание, идвайки там, те не се поминават на Бога. В страшният съд те ще гледат, че тяхното събрание няма да има успех. Затова онези хора, които участват в събранието, те да изпълняват своя цел и да не харчат своето време само за подиграване с един на друг или за лоши неща, но трябва да харчат повече време за добрините и да говорят за добри неща, че нашите събрания да са добри в страшни, да станат добри в страшния съд, починавайки страха на Бога и за имаме приятелство да станем съседи на богобоязливи хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям посъветва на нас. Една традиция пише, че Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие не трябва да седнете, освен вярващ, и някой да яде вашата храна, освен който е богобоязлив. Хората имат връзки с другите хора. Ние се срещнаме с немусулманите хора. Няма да стане така, че човек и да не седне и да не с някой невярващ. Това означава, че вашето приятелство и повече харчане на времето и вашите събрания повече трябва да са такива хора, които са твърди в своята вяра и които са богобоязливи, че вие също да напредвате в добрините. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, за поправената своята душа е Бог каза, че куну ма садикин, че онези хора с думите, с делата и с състоянието си са истинските хора, трябва да сядете с тях, че техните дела да бъдат истински, техните дела да са истински и във всяко тяхно положение да показва истината, да са богобоязливи хора. Преди това каза, че о вярващите да се боите от Бога. Това означава, че първо трябва да има вяра и след това да изостави греховете и да седне пари богобоязливите хора. Това сядане пари богобоязливите хора много действа, вътрешно действа в човека, че ако всеки ден, ако един човек отива пари проститутите и ще казва, че аз се прелюбодействам, аз не прелюбодейства, трябва да казваме над него, че един ден ще дойде, когато той ще прелюбодейства, защото той ще взема тези неща, се действат на него, защото приятелство действа на човека. Един човек, който отива в кришма и той казва не пие, но един ден дойде, когато той ще започва да пие алкохол. Затова винаги трябва да пазим от такива неща. В светските търговия имаме връзки с хората, както ви казах, с различните хора имаме връзки, но в такива връзки трябва да има граници, а да не стане така, да участваме в техните лошите събрания. Много грехове идва заради тези лоши събрания. Такива хора също казват, че нашите жени, англичаните жени казваха, че нашите мъже бяха много добри, но заради някакво приятелството си, участвайки в лошите събрания, те започнаха да отиват там. Онези хора, които не са мусулмани, те също чувстват тези неща. Затова ние повече трябва да имаме това чувство и да се обръщаме внимание към това, да спираме такива неща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие да не сядете с нерелигиозните хора
И така ще правите, вие ще отдалечавате от религията, но за проповед, за разпространяване за добрините неща, да имате връзка. Това трябва да имате връзки. Освен това, не може да проповядвате. Но за това, те трябва да идват във вашите събрания. Защото тези добрите събрания ще действат на тях. И нашите събрания, участващите винаги, много хора участват и казват тези неща. Идвайки нашето положение, казват, че тяхното положение и състояние промени. Затова, разказвайки тези неща, обещания Масия алейхи салату ва салам каза на едно място, каза, че един човек сяда при един богобоязлив човек, тогава той също взема истината от него. Но някой, който изостави съседството на богобоязливите хора и отиват при лошите хора, тогава те вършат греховете. Затова в Корана и в традициите има посветват на нас, че ние да пазим себе си от съседството на лошите хора. И пише, че където хората обвиняват на пророка и на исляма, веднага изоставяте такива събрания. Ако няма да изоставяте, тогава вие ще бъдете бройни от такива събрания. И каза, че един добър човек не участва в такива събрания. Затова, колко е нужно за това, че един човек куну ма сайдекин да подчинява този заповед. В традицията пише, че Бог изпраща ангелите в света, те отиват в събранията на добрите хора, когато се връщат при Бога, тогава Бог пита, че вие какво гледате? Те отговарят, че ние гледахме едно събрание. Хората са поминаваха на теб, но един човек не беше от тях, но той сядеше там. Тогава Бог казва, че не. Той също е от тях, защото че това означава, че съседството на богобоязливи има много полза. Онзи некъсметливи, който е далеч от такава съседство. И съседството на вярващите, ако някой сяда при тях, те получават благословите на Бога. Такива са събрания, които са пълни с съпоменаването на Бога. И така обещания Масия каза, че много са такива, че те казват, че има Бог от езика си, но ако вътрешно ще гледате, че те не вярват в Бога, защото когато те правят търговия, те забравят наказанието на Бога и затова много е важно, че чрез молитвата вие да търсите знанието за религията от Бога. Освен това, вие няма да имате доверие. Това ще има тогава, когато да имате знание, че изоставяйки на Бога, има смърт. Каза, че да пазите от пазенето на грехове, където да се молите, там също да използвате всичките неща, всичките събрания, където да отивайки там, където вършите грехове, изоставяте такива събрания и да се молите също. И трябва да помните, че тези изпитания, които са с човечеството, докато няма помощ от Бога, човек няма спасение. С молитвата, който човек трябва да спазва 5 пъти без деня, че ако той от своите залите желания няма да пази себе си, тогава той не се моли с истинския начин. Молитвата не е една традиция само да показва на другите. Молитвата е, където съседа чувства, че той състрахувайки от Бога и неговата душа да навежда пред Бога, където има сила, той трябва да плаче пред Бога и с плачене трябва да пита от Бога. И изчезват неговите вътрешни грехове от него. Такава молитва, ако той ще се моли постоянно, той ще гледа в деня и в нощта една светлина ще дойде при него и неговите лошития ще изчезват от него. И нафсе амара, и има там една отрова. Онзи, който създал на него на човека, той само да лекува тази отрова. Само Бог може да лекува тези грехове на човека. Затова молете се на него.
че той да ви пази от съседвото на такива лоши събрания. В традицията пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговата работа беше, че отивайки от събранието той се молеше, че о моя Бог, ти си свет и кълня се по името на твоята хвала и казвам, че ти си единствен Бог. Аз искам прошка от теб и се обръщам към теб. На едно място той каза, има такива думи. Ако някой ще се моли 3 пъти тези думи, заради тези думи, Бог, който се прощават неговите грехове, които върши там в това събрание. И ако някой е чел тези думи в добро събрание, тогава Бог ще благослови на него. И тези думи са: о моя Бог, ти си свят със своята хвала. Няма Бог освен теб. Аз искам твоята прошка и се обръщам към теб. И тези неща, които върши грехове, пази на мен от моите грехове. И тази молитва от тези лоши неща, така тази молитва пази от лошитията и дава възможността да има полза от добрите събрания. Както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че докато няма помощ от Бога, няма да има спасение на човека. Затова винаги да търсите помощта на Бога. Нека Бог да ни даде възможността, че ние винаги да пазим себе си от лоши събрания. И ако с не знаейки отиваме там, и нека Бог ни пази от положението и да винаги да търсим добрите събрания и да участваме в такива събрания. И тези чистите събрания да получаваме благословите на Бога. Бог да ни пази от нападенията на дявола, а да ни прощава. Амин. И винаги да свързва на нас с системата на джамата и на халифа и да ни пази от лошите хора и техните нападения. След молитвата има невидимо джаназа молитва, прогребарна молитва. Нашия един Ахмади от Африка, Билал Абдусалам господин, той беше в Филаделфия в Америка 13 септември. Той почина, инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Тази година той участва в годишно събрание в Великобритания. Първия ден, когато беше програм за Африкан, той стана болен там. Веднага той докараха на него в болницата. Няколко дни той лекуваха на него тук. Той стана добре, когато срещна на мен. Той знаехме, че той беше добре, но след това той се върна в Америка. През 1934 година той се беше роден в Флорида. Когато беше 6 годишен беше, неговите баща почина. След това той работил някъде различните места. Също участва в армията. В 60-та година той стана за министър за Госпел. Той имаше разногласие с християнството. През тази година той се срещна с един сунни мусулман, който му дал Корана на превода. Той питал, че кой са такива хора. Той каза, те не са мусулмани, но техните книги са добри. Тогава, имайки адреса на този човек, той отиде при един Ахмади и там той пристигна. Там гледа снимката на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато той питал, някой отговори, че той е обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговата снимка. След това той стана Ахмади. В Филаделфия той започна проповед, участвайки с другите Ахмади. Той учеше Корана. 4 часа той пътуваше всеки ден.
всяка неделя той идваше в събранието, къде да учи Корана. И така и президент за Филаделфия, и така и в Националния събор беше секретар за Нобаин. Давайки няколко време от своя живот, той работеше в Джамаат Ахмадия Балтимор. И така и той имаше много, обичаше на халифа и се молеше винаги и подчиняваше на система винаги. И когато слушаше думите за халифите, плачеше. Той също участва в събранието в Кадиян. Има в Филаделфия сега построят джамия. Той винаги опитвал да има джамия там. И в построенето всеки ден там той сядаше и се молеше. И винаги опитваше, че джамията бъде построена много бързо и да се надяваме, че скоро ще бъде построена тази джамия. Неговата жена, госпожа Хеснестин, тя не беше мусулманка, но той беше много добър с нея. Той има двама синове и две дъщери. Един син Умар Абдусалам Сахиб, той е правил бейт 1993 година, той стана Ахмади, другите не са Ахмади. Абдулла Биба, господин, той е мисионер в Америка. Той пише, че той беше много добър член на Джамаат Ахмадия Америка. Той обичаше и беше праведен и помагаше на другите. Винаги подчиняваше системата на джамата. С младите хора той имаше много добра връзка и той опитваше да ги пази от лошитията. И той промени живота на много младите хора и той посветваше да вървят към правия път. Много младите хора. Сега неговото възпитание ги прави, че те са добри членове на джамата. Когато той беше болен в болницата, той каза, че той винаги трябва да има Коран при него. И когато той стана болен тук, той каза, че Бог ми е дал нов живот, че имам няколко важни работи, трябва да ги върша. Както преди ви казах, че с халифа той имаше много хубава, добра връзка, когато се срещне се. На лицето му имаше усмихва и преданността и смирение имаше в неговите очи. Нека да Бог увеличава неговото място в рая и да го прощава. И неговите другите деца също да приемат Ахмадия джамаат. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.